И какво става, Христчо? Аз съм хора и днес ще ви покажа... Какво става, хора? Аз съм Христчо и днес ще ви покажа как направихме 34 кил win на Unreal Ranked с Никси и Христчо. Ако искате да ме подкрепите, отидете в шопа с протекарите Христчо, хаштагът и на 100 мембъра в Discord групата ми прави giveaway на акаунт, така че ще сложа линк към нея в описанието и нека преминавам към клипа. Добре, аз свичвам, айде. Дед! Брат, тръгнахме, бе! Виж отпреди, отгоре има хора, човек, бе! Бали го в майката, бе. Ще кацаме само с такова, само... Няма кацаме медален, брат. Или оня медален хубавия. Взимай. Сайфън. Бай! Кацаме рестор. Опа! Взех я. Можеш да го реснеш. Мам, къде при мене? При него има хора преди това. Вижте медалон, не го взимат. Капа. Пред мен. Чай. Той ти да го вземат сигурно. Не, то ти е на другата страна, към Никси. Ми дай ходи го вземе, бегай. Да. Поне, иди има хора, ще ги видиш къде си, ще можеш да ги убиш. Това е се... А те не го взимат, бе. Вземи го и бегай тогава. То ти е да ребутва! Ясно! Той е софто. Вземи медалона, бързо! Вземи Делотари. помпата. I want the water, бро. Какво намери той? Къде е медалон? Надолу, сигурно. Де съм? Давай, бе. Аха, Бяга Не, бе. сега! трябва по-бързо да го взема. О, те идват. Ще ги изкемпа, двама са. Не бе, брат. Кемпа ги, чил. Ма те нямат нищо, Аз верно. имам. Дед! Убих толкова стакнатия! Сега са две солота. Идвам аз! Трябва помощ, давай. Къде ли Дед! съм? Още един! Стара последен. На тебе съм, брачет! Ай, къде чупиш? Чай. Няма нищо. Къде си твоето мама, бе? Не, тук някъде. Ще го маркна! Его е! Не! Избягал е. Избегал. Убий ги. Убий го, пи. Тук съм! Чай, бе. Не ги ръчки, не ги. Сам си. Сам си е, мен. Той го бива. Той не е към бот, той. Сам ли е? Сол ли е? Той е сигурно от тимовете на скалата БГ. О, да. Бегай. Аз ще да го ресна. Аз съм много съвет. Аз ще да го ресна, чил. Ай, трябва настройки за... Много е слаб, брат. 50? Другия 100? Его е. 100? Крак, one HP. Служи ми армор то. Идвам и аз. Ма нямам патрони за нищо. Его е на мен. Пак служи армор то, тъпата курва. Брате, колко трябва да си клиниш? Помощ! Дед! Моля ти се! Ела, моля те! Не трябва да ме да убива. Ела го дигай. Два съм аз. Тук има едно боди, бе. Елате, че са дигнат. Ей ге, Дай, чупи. дай този бик. Къде е нокнатия? Его. Това друг тим, фак. Ай, сомите ме. Дай. Взех си финиша. Да, раз. Той къде е? Еге, тук горе. Ще ги убиеме ли? Стакнете ли сте, защото мога да ги убием, не са добри. Ми да, имам неща вече, мога да се бия. Имат и ранички. Супер, ще ги взема, ако ги убия. На мене влизат, не почват да ми влизат, давай се чакам. 40. Какво 40? 74, бе. Трябва да ги ръчки. Взех хай. 100! Бой, това е 91 лайт, 91 лайт! Някакъв влиза на Никси. Кракна ти е! То дет ти лети само. Дет! Дропа! Крак! На носа! Един, Ето на едно! Брат, какво става тук, бе? знам аз то... Експанд? Той май се му уби. Не, аз това го ставих на едно просто и затова. Ама, убихте ли го другия? Не, избяга. Вземете медалона. Аз сега ще го взема.
Някой вижда ли го? 6 минути съм и 3 бига. Мисля, че Брат, отива няма тук, го. заедно. Ето го, вижте. Къде? Аха. Друг трим. Физи на фул. 30, 100, 130! Те са фъка фул дронове са. Това е бот. А, това е. Другия минус 130, другия минус 130. А брат, ти нали имаха jetpack, защо не взех? Кемпи в кон, бати бълка. Те са цял склад! Девет! Бяха цял склад в кон, бе, брат! Не мога да дойда, аз съм сам, И трябва го да бих! много. Дайте Браво. другия, двама са. Има още един! 100! Найс. Фулбокс! Дед! I'm fucking insane, бе, брат! Мога, бе, брат. Еге, Той взе им това. но, брат, хитнаха ме. Гърмете. Дет един. Ей, също се! Крак, дед! Найс. Монгра, Рио! Сега, вижте го! Бати бълци! Чай после стрима, че аз не съм го пуснал. Бате, за тия дашо е много гличва, бе. Май, те са три ти има тук. Два да има, да. В гегате, дайте в гегате или? Не. Не, оставете ги. Майко! Три, крак! На едното, да. Гледай медалон да сме по-дълги да ги вземем. Друг медалон. Не, в мен. Ето, давайте. Къде са? Няма ги. Там отгоре са. Отгоре. Ей, нека лети. 80, 100 му набиха това. Взе кола, тая путка майна, бе. Брат, то медалон не секат. Бат, стъпата. От този медалон bara 2 минути, 1 минута няма. Тук се бият. Дай към Никс заедно да ходим да не умре. Мен това га има jetpack свърш. Крак. Почти. Крак, минус 70. Качи се, гърмете я. Нямам раница, брат. Блъсаха се. Гръмнах я. А не, крак и двамата. Аз гол на то отляво. Добре, аз. Да. Бате, колко е кринч. Той взе друга. Гайс, аз тук се върта като олигофрена, не мога да намеря никой. Помощ. Ей, бе! Взима колата, гърмете! Оба Айде, тия сега коли колко са, гърмия. Кракнат. Дет. Найс. Найс. Друга на мене. Това ще го взема, брат, вземи митичното. Иши митичното. Не, Има не. митичен бърз. Ей, бе! 23! Може ли? Добре, взимам го. Може ли аз? Аз го взех вече. Вижте го, бега само тъпата курва, бе. Бе, хитни ма за 10 000, бе. Ей, 106 горе. Моля, чак ще се хилна. Да, ще чакам. Он избега там да му е майка. Чакам те. Ето го стои 175. Виж долу. 175. 40. 40. Горе има 107, давайте елате Дайте, трейте хай. Ей, бе! Крак! Дет. Найс. Бата, не там по 170. Еге, но има боди. То се преба, той ще умре от зона. Оставите го. Има още двама, бе! Трима! Влак къде? Ей, нокна тука! Дед! The fuck? Влак по колата. Чайте. Отгоре. Ей, вижте го как кемпи, бе! Кемпи. Ще умрем от зона, ама. Не ме ла. Няма, аз имам 3 метки, да. Аз държа. И аз съм 2 метки, да, излезте. Няма, брат. Излезте. Взех я. Няма, остави го. Ще вземем други, давайте, излезете. Отзади някъде виждам зоната, хора. Майко, 80. Найс. Къде? Долу. На мене. Тук са много. Пак. Помощ. Бия с един нас. Кракнат. Ама брат, гледай го, бе, брат. Бате, много са кринч. Един Прави ти да нещо. излезте. Бик. Взех стена. Фак. Ето тук има един, бе! Виж го, бе! Това е боди, виж има още един. Аз го гона. Де сте, брат? Я бик, последен бик имам. Взима си раути. Ето тук има бига. 60. Ма има и човек.
Крак! Няма никакъв. Как да няма човек? Де. Да, за нас взех обаче. Деч! Баленсиага убих. Че? Подолу под земя, под водата има един, да. Помниш? Дай назад, имам метки, че и бик ще ти дам. Кемпи един! 100! Дед! Найс. Двама са още! Или Трима, даже трима. Решете солото, бяга! Фул дрон е, брат. На колко е? Да знам, брат, си, излез. О, той ще умре от зона, той ще умре от Ще зона. мръв, взимам по 5. Аре бе, умирай бе, твоето семе бе. Дед. Не ми да Не, стрелям, брат. Мини нещо има ли? И аз имам, На аз имам. мен тук са двама. Имам. Ма трябва ми мини. Ела бе, имам и бик. Аз имам бигове, дай само... Ето Виж ги, бе! тук. Виж ги бе! Брат, тия ни избегаха бе, брат. Ръчките ги. Вижте ги! Аре бе, Бе, бик идвам. яко се файтат. Аз съм с тебе. Крак един. Цитира се. Там. Аз съм на хая. То тук, 60 лайк. Брат, тук стана някакво меле бе. То не разбрали, че няма да го бия, защо ме бие? 24, 100. Ще ходя да го бия него. О, в това медальон много не Бате колко се кринч, тук се хилват с арморто лоз, бе. Крак! Дед! Помощ! Найс. Да, ето, окей. Да ти ми помогнеш. Ще взема Аре, помощ бе. Саме. Елате. Хилва се, его. Идвам. Дед! Маля, аз съм инсейн бе. Някой да вземе медальон, някой да вземе медальон. Хилам бик, Много никой да махам. ми бара физа, никой да ми бара медали. Майко! 36. 111 лайт. Трябва ли ти нещо бе? Ме трябва бик. Бик. Ела. Да ти... Ела при мен, ела при мен. Физам, ела, Кричо. Идвам. Нямам раница. Как нямаш раница бе? Не, нямаше да не е заредена. Окей. Трябва да ги ръшвам. Ей! Но с... Аре, Брат, давайте. стъкна се! Тя ни ръжката. 100! Нека си с теб съм Саме! Крак! Махай за този медалон, брат, наистина, защо го взимам винаги? 100! На едно е то. Ама отзади ме бият! Аз съм крак. Фулбокс, дед! Ръжкаме друг тим. Аз съм с тебе. Обаче ми трябва хилове. Има вътре. Няма никакви шилдове. Аз стоя да помогна, че на него съм от трима. Чилни. И аз идвам, без шилд съм обаче. Дай ми бик. О бе, брат, какво става тук бе? На мен! 100! Лайт, 40! Дед! 70. Боксъм. Ела, хилам. Физи, нават. Брат, аз съм инсейн, аз съм 15 кила бе. Аз съм 7. Аз съм пет. Трябва да тейтем долу! 20! 100! Крак, дед! Найс. Бокси. Найс. Още един! Сайбъртрък! Двадесет 24! Ето го, О, съм! отзаде. Крак! Някой фис има ли? Аз бигвам. Що? Дет. Дайте убием тия първо на опен деца. Ебать. Его тук само е, много е слаб. Чай ме ти да наремам цели някой за 200. Дед! Добре. Той ви взе сайфон. Много са... в тия боксове, сега е там. Не, на хая, някой фис има ли? Ебать, Или да бигна. ти някой медалон, някой дръпне медалон. Бигам. Да. А така. Дай го. Ей, вижте го! 24, 100! Тук две солта! На мен! Фулбокс! Крак! Дет. Найс! На мене са двама. С теб съм негзи. 100! Ела, те на то на хая. Държи на хая. И аз съм на хая. Бия мини. На мен! Наш. Фулбокс! Крак! На едно! Ето вътре дете на едно. Аре! Дет. Той е сам. Крак! Фулбокс! Найс.
Let's fucking go, бе! Най-смешета, браво.